е приятно. Аз не знам за кой път идвам. Вече не ги броя. 10 или 11 или не знам. Но е толкова хубаво. Около 15-16 път. И винаги сме идвали с удоволствие, тъй като това е един форум, който съхранява българските традиции и заслужава да се уважават. Ние сме дългогодишни участници и просто ние самите ви усещаме като наши приятели. Идваме да споделим нашите емоции и да предадем също така и заряда, който го носим от нашия фолклор и да покажем, че България е жива. Ние не случайно идваме тук всяка година. Това е едно прекрасно място. Тук виждат другите състави се запознават с нас. Така че сме изключително щастливи, че сме тук. За пореден път с различни танцови състави в различна възраст участваме. Изключително сме щастливи, че можем да бъдем част от вашия фестивал, защото е много добре организиран, на много високо ниво, в световен мащаб мога да кажа. Чувствам се много благодарен, защото за първи път се изявяваме в друга държава. Всички тук ни посрещат толкова добре. Хората в България са много мили. Обичаме България. За първи път съм в България. Вярвайте ми, тук се чувствам добре, както у дома. Чувството е невероятно да бъда част от този невероятен фестивал. Това е първият път, в който сме тук в България и сме много щастливи. България е прекрасна страна. First of all, I would like to express my greetings to Bulgarians, and I'm happy to be here. Първо искам да изразя моите поздрави към българите. Щастлива съм да бъда тук като посланник на Индонезия в България. Щастлива съм, че присъствам на фолклорния фестивал от Балкан Фолк и съм много доволна, че тук участват 3 групи, които идват чак от Индонезия. Когато поднесохме цветя на паметника, беше специален момент за мен. Това беше първия път, в който посещавам този паметник, но не и първия път, в който посещавам Велико Търново. Бих пожелала тази асоциация, ръководена от господин Калоян Николов, да се разширява все повече и повече. Смятам, че такъв тип фолклорни фестивали, които събират хора от целия свят, това е начин на комуникация чрез културна дипломация. В тези времена на много прояви на тероризъм, културната дипломация ще помогне за по-добрата комуникация с младежта и населението на света.
Добър вечер, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалното откриване на 21-я Старопланински събор Балкан Фолк и провежданите едновременно с него 8-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. От 11 до 21 май над 200 български и чуждестранни фолклорни групи и индивидуални изпълнители ще представят своя фолклор на тази сцена в летния театър на Велико Търново. Музикалните форуми се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Тази година ЕАФ навършва 10 години от създаването си. Нека припомним. Асоциацията възникна по идея на Илиян Николов, чийто паметник бе открит през месец май 2016 в Велико Търново в присъствието на генералния директор на ЮНЕСКО госпожа Ирина Бокова. Днес ЕАФ е световно призната акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Уважаеми дами и господа, в тази специална вечер тук сред нас е нейно превъзходителство госпожа Сри Астари Раджит, посланник на Република Индонезия за България, Албания и Македония. Аплодисментите ви са за нея. По-рано днес тя поднесе цветя на паметника на господин Николов. Ваше превъзходителство, уважаеми господин Николов, уважаеми дами и господа, скъпи гости и участници, добре дошли в старопрестолния български град Велико Търново. От името на кмета на община Велико Търново, инженер Даниел Панов, и от мое име ви поздравявам по повод откриването на 21-я Старопланински събор Балкан Фолк. Фолклорът е не само минало, но и бъдеще. Дълголетието на Старопланинския събор Балкан Фолк е сред най-ярките доказателства за устойчивия интерес на поколенията към фолклора. Запазването на фолклорното наследство и осигуряването на приемственост с традициите е мисия, която отговорно изпълняват и участниците, и организаторите на този толкова престижен музикален форум. На добър час на всички! Добър вечер на всички! Първо искам да се обърна извън протокола, разбира се, към участниците в тези три големи форума, защото за нас това са най-важните хора, които всъщност провеждат този фестивал. Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Църова, уважаеми гости, изключителна чест е за мен да застана пред вас в този хубав момент, в началото на първите фестивали, които се провеждат от веригата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали в България. Тази година в Европейската асоциация участват повече от 350 фестивала, което всъщност се прави най-голямата организация за фолклорни фестивали в Европа. Искам да пожелая здраве на всички и сили да продължат това велико дело, запазването на идентичността на своя народ. Откривам 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 8-я национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световна купа по фолклор Велико Търново 2017. Да ви са честити, да сте живи и здрави! Уважаема публика, сред нас е лицето на тазгодишната рекламна кампания на Старопланински събор Балкан Фолк. Това е Ралица Мирославова Росева, тя е на 16 години и е сред най-добрите танцори на танцов състав Дряновче с ръководител Маруся Млъзева. Тя ще получи подаръка си лично от президента на Европейската асоциация господин Николов.
Мисля, че е един от градовете, в които най-добре е развито фолклора, най-добре се работи по всички детски градини, обхванати са почти всички училища, доста клубови и мисля, че сме едни от първенците в България по танците. Изключително голям интерес има, не само към нашето училище, към всички клубове и ансамбли в града. Нямаме проблем за момента с приема. Те са предимно деца от селото, от село Бистрица. И това е нещото, което ги мотивира. Те знаят, че вечер имат репетиции, отиват с желание и знаят, че са наследници на една много стара, дори изконна традиция, като бистришките баби, които са под закрилата на ЮНЕСКО. И освен това, за тях това е гордост да бъдат част от танцовия състав, тъй като има и голям ансамбъл към читалището. Те не само са избрали танците, но са избрали българския фолклор. Те се интересуват не само от танци, но и от песни, от българските обичаи и нашата култура. Обичате ли да танцувате? Това е в цялата страна. Много се радвам, че всички напоследък обичат българския фолклор и най-вече българските народни танци. Аз от 30 години преподавам български народни танци. Работила съм и с малки, и с големи. И виждам, че в последно време тази любов някак си завладя цяла България и много съм радостна и щастлива от този факт. При нас искат да пеят от манички. Занимаваме се с 7-8 годишни до големи жени до 75-76 години. Малките слушат бабите как пеят и им харесва. И така преди 17 години решихме да основем и детска фолклорна формация. Започнал съм да играя на 4 години и половина. Значи майка ми, лелите ми са били изпълнители, бабите, дядовци, тъй че мой при мен е, да се каже, наследственост и до ден днешен още продължавам да ми тъпне сърцето. Майка ми, нейната сестра, цялата фамилия, баща ми също много хубаво пеят, баща ми беше един от най-добрите танцори. А за мен това е нещо изключително важно, защото ако ние не си съхраняваме сами фолклора и ако не се грижим за него, няма кой да го направи. Българина се връща към корените си след криво разбраното модерно, към което толкова години се насочвахме. Според мен българина търси това, което е заложено в него изконно. Фолклора го е съхранил толкова векове, така че може би сме в трудност някаква пак, щом се обръщаме към фолклора. Значи ние трябва да знаем откъде идваме, кои сме, какво трябва да правим, за да направим така, че за в бъдеще да сме това, което трябва да сме. Българи с самосъзнание, самочувствие за нация, носеща най-богатия на ритъм фолклор в песни и танци. Основата за бъдещето е това, което е било в миналото. И както едно дърво се разлиства склоните нагоре и отива към слънчевите лъчи, така са му нужни и необходими корените в земята, от които се храни. И аз свързвам фолклора точно с едно дърво. Без тези корени клоните няма как да отиват нагоре към слънцето.
Могат момичетата да пеят и македонски песни, но основно се занимаваме с родопски песни. В нашия район има специфичен начин на пеене на родопската песен. Навсякъде различните райони на Родопите по различен начин звучат тези песни. И това са характерните точно за източните Родопи. Това е границата между западните и източните Родопи. Значи близко сме до Златоград, но сме различни от златоградското пеене. Близко сме до Кирково, различаваме се от кирковското пеене, Момчилград също, те пеят по различен начин, но това, което те пеят и техните гласове звучат по много по-различен начин и всички много харесват тяхното пеене. Тези деца, които ги виждате тук, работят от година и 4-5 месеца. Талантливи деца, добрички деца. Това е хубавото, че имаме много инструменти. Така ми е съдбата с кавал, с гайда, гадулка, тамбура, тъпан и пеене. Сам ги обучавам децата и така. Учим ги нотно грамотни да са децата, да не са слухари. И се надявам резултатите да са още по-добри в бъдеще. Как сте? Добре. 12-та година съществува вокална група Китчица. Стремя се да ги уча на български чист, български фолклор, на хубава българска музика от всички региони на България. Как прекарахте във Велико Търново? Как мина пребиваването ви тук? Ами много добре, посетихме няколко забележителности. Децата са много доволни, много щастливи. Така ли е? Децата изпълняват, освен фолклорни песни, и то не само до нашия край Добруджанския, ето, както чуха и зрителите, пирински песни, канони, вече не предстои да правим и тригласни песни, така, защото тя е твърде млада школа, Звездица, няма една година самата групичка. Те са моята гордост, аз ги обичам всичките. Кога, как и от кого научи, че си избрана за рекламно лице на тази годишната кампания? Научих от моята госпожа по танци, бях на училище и тя ми се обади. Много ми хареса, много съм щастлива, че това се случи точно на мен. Въобще не съм очаквала. Когато влязох, за да намеря заявките за участието в този фестивал и като видях плаката, много се бях изненадала и приятно. И извиках даже голямото междучасие, за да я изненадам. Тя не знаеше и много беше развълнуван. Пожелание към младите хора на България? Пожелавам им да обърнат внимание на нашия фолклор. Много е красиво всичко, което се случва на сцената, когато се играят народни танци, когато се пеят български народни песни. Толкова е красиво всичко и звучно и това олицетворява нас, самите българи. Няма как да го прикриваме и да го забравим. Ние сме такива и трябва да бъдем такива. Трябва да разпространяваме нашия фолклор. Жадувам те и чакам ден след ден и все по-силна става обичта ми.
започнем с групата за стари градски песни. Кога е създадена тя и каква е нейната история? Историята е доста далечна. Групата е близо 20 годишна. Участвала е на редица фестивали, международни, на различни места е пяла. Имаме най-различни награди. Прецизираме репертуара относно възможностите на групата, основно и това, което на тях им харесва. Сега за групата за естрадни песни. Тя от кога съществува? Близо 15 години също съществува. Поддържа ли се естрадата в България? Какво е вашето усещане? Дали се модернизира, дали се слуша? Да, има такъв момент, особено връщане към старите хубави български естрадни песни, които се слушат с особен интерес и най-вече от младото поколение. Единствено ти видя любов като звездна мечта. Пеперудалята през поле се мята и се богомоли. На сцената на Старопланински събор Балкан Фолк представихме автентичен фолклор и предимно групата работи автентичен фолклор. Издирва, разучава обичаите, песните, броилки, гатанки, легенди, характерни за нашия край. Отдавна не се е появявал облак над Мара Гидик. Дано след този молебен се появи. Дано и това стане. Дано. Обичая Пеперуда го издирихме заедно с децата, като информатори използвахме старите хора от град Априлци. След това с децата обсъдихме обстойно точно как се прави обичая и накрая го разучихме. Пшеница и жълти папури. Добър ден! Добре дошли! На самия Еньов ден слънцето е най-горещо, като че ли то е запряло, не иска да се отива, за да може да огрее навсякъде. Билките тогава стават още по-лековити и рано сутринта момите излизат извън селото, обикалят нивята, лозята, достигат до наши там местности, корията, там спират, почиват си, набират билки, нареждаме тия билки на 3 купчинки, Енята на 3 пъти ги пристъпва, с което стават още по-лековити и като се върнат в къщата пак, обикалят къщата пак 3 пъти и слагаме котленцето, което е пълно с вода, еньовски ябълки 3 слагаме, сребърна пара с червено конче вътре в водата и Енята предсказва и гадай за ергените на момите. Малка нива, много краси, извади Еньо паламарката. Моето, и ще пълним амбарите с жито. Цяла зима ще месим топлите лябове, ще точим зелениците. Нали сега сложваме тук бутлука, елате да запалим огъня, да изгорим буклуците, да изгорим ушотиите. Обичая е пролетен от пролетния обреден цикъл. Идеята е да си разчистиме домовете през пролета. Мръви, ако чухте диалектната форма, държа да поясня, че това е мравки. Датира от 1800 и някоя година. Значи твърди се, че е много стар и е характерен само за Мартен. Ние го пресъздадохме през 2005 година за първи път отново. Множество награди имаме с него, така че проучване от Георг Краев преди доста време. В книгата му е описана Пазела фолклор. Чороките с билети, на пътюги за ровети. А сега се отупайте и ободрейте, да му стане един буклук кучал. Този състав, който тук що видяхте, това е от моето родно село Житница.
Трябва да ви кажа, че това село на времето, след освобождението на България от турско робство, е създадено от моя род Сербезовите. 2011 година беше Приморско, когато състава взима Златен Орфей, Гран При и мене бяха ме удостоили със званието маестро. 2012 година бяхме на Себър, Златен Орфей, златен медал. И 2013 година бяхме в Патми Себър и в Свети Власовича те ми връчаха медала, златен медал, който бяхме. Световен шампион по фолклор. Ние на сцената представяхме едни от най-характерните танци в Добруджа. Сега за нашите хора, както и казал Йовков, добруджанец е привързан към земята. Всеки един танц се изпълнява по много характерен начин. Добър вечер, дами и господа, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалната церемония по награждаването и закриването на 21-я Старопланински събор Балкан Фолка 2017 и провежданите едновременно с него 8-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. Тук при нас на сцената са Калуян Николов, президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, както и журито. Маестро Георги Янков, диригент и специалист по вокална техника. Господин Валентин Халваджиев, хореограф. Госпожа Миглена Хаджипенчева, музикален специалист. Вашите аплодисменти. Добър вечер на всички. Уважаемо жури, уважаема публика, уважаеми участници и скъпи приятели. Изключителна чест е за мене да присъствам на тези огромни форуми, които се организираха в чест на нашите предци и с дълбока обич към нашите деца. Изключително се радвам, че в нашият век можем да ползваме най-модерните технологии и всички тези прекрасни изпълнения да бъдат записвани, за да могат да бъдат предавани в бъдещето. Изключително се радвам, че има толкова много деца, толкова много млади, които се занимават с фолклор. Искам да пожелая на всичките много здраве и много сили да продължат. Това е дело, което трябва да пребъде. Обявявам 21-я Старопланински събор Балкан Фолк, 8-то издание на Националния шампионат по фолклор и втората световна купа за фолклор Велико Търново за закрити. Да сте живи и здрави, до нови срещи! Наше първи участие и надявам се, че емоцията не е само за мен като ръководител, но и за децата е била голяма. И ще се видим отново. Благодарим много. Със сигурност ще дойдем не с един, а с два състава в различните възрастови групи и се надявам, че ще посетим и шампионата. Харесва ни атмосферата, харесва ни, как да ви кажа, и града, и организацията. Хората са приятни, отзивчиви. Сякаш всичко ни харесва. Наистина благодарим за организацията и за отношението към нас и към нашата група и към нашите деца. Впечатленията са ни страхотни, зареждат ни изключително положително и разбира се, чакаме с нетърпение следващия път отново да ви гостуваме. Браво! Ние сме много щастливи, че можем да участваме. Открихме ви миналата година. Много добра организация, подреден график, всичко е ясно. Чувстваме се страхотно. Ето, юли месец сме на европейския на Черноморието ни. Ще се видим и до година пак 100%. Много е хубаво и чисто. България е красива страна, гостоприемна. Има и много мили хора. Вашето гостоприемство ни привлече да дойдем тук. Фестивалът ни хареса много. Щастливи сме.
Всичко в България е хубаво. Българите ни посрещаха много добре. Фолклорът ви също ни впечатли. Аз съм на принципа, че човек харесва това, което е видял. Значи, докато не видим всички тези индонезийци, нали, азиатски предимно представители, ние не можем да кажем дали ги харесваме. Сега вече можем да кажем, че харесваме това, което видяхме и сме много доволни, че бяхме на тази сцена тази вечер. Впечатлени сме от българския фолклор. Нашите култури могат да се сближат чрез фолклора. Щастливи сме, че успяхме да опознаем културите си. Вашия фолклор и нашия от Ачех, Индонезия. Винаги съм била впечатлена от българската култура. Предполагам, че България има едни от най-въздействащите танцови състави. Аз се наслаждавах, гледайки техни носии, техните движения и техните динамични танцови изпълнения. Очаквам с нетърпение да съм тук отново. За нас е чест. Щастливи сме. Благодарни сме за всичко, което ни се случи в България. Благодаря ви, България!